Госпожо Никифорова, какво смятате за случая с Анна Мария, с детето на нашите съграждани Росен Димитров, Росен Симеонов и Радосвета Симеонова? Надявам се всички институции да се вземат в ръце и там, където имам такива сигнали, да се работи продължително и много експертно и да не се отказват лесно и да приключват случая. Като искам да кажа, че един от най-трудните моменти на работа на колегите, които се занимават с насилие при деца, е точно сексуалното насилие. Затова трябва не само да се вдига шум, но да се привличат много експерти и да се взимат мерки, които касаят предимно институциите, училищата и заведенията, в които са настанени деца и където има опасност от такъв вид насилие. Леко ще паднат. Благодаря.